Здравейте! Продължаваме със следващата тема в рамките на семинара, посветен на графичния дизайн по време на компютърно пространство 2021 с преподаватели от Нов български университет и давам думата на доктор Румяна Стефанова. Темата е интерактивност и визия в графичните програми. Заповядай, Румяна. Здравейте всички! Благодаря за тази възможност. Винаги е много интересно и хубаво да представяме идеите си пред голяма аудитория. Виждам, че в момента са доста присъстващи студенти и други външни хора, които не са запознати с темата, за която сега ще говоря. Всъщност, аз започнах да преподавам в университета, може да се каже, преди повече от 25 години от прохождането на програмата по графичен дизайн, така че визуално видях много, свързано с програмите, които се променяха през всичките тези години. И бих казала, че темата, за която засягам тук, тя е нещо по-различно, свързано с семиотика, може би нещо по-непонятно за повечето от слушателите и зрителите днес. Представих преди 2-3 седмици на една международна семиотична конференция, където беше много интересно в 5 или 7 града, в зависимост от съботата, която се провеждаше това събитие, се провеждаше едновременно онлайн. Различни лекции се предаваха по този начин, свързани с нови аспекти в семиотичен смисъл, така да се каже. Така че темата, по която аз ще говоря, е колкото близка за тези, които присъствате тук, и толкова различна от това, което може би не познавате или не сте се замислили в този аспект. Така че бих казала, че наистина това е нещо актуално, нещо интересно, а не стандартно, както може би някои от вас биха си помислили това. Така че ето сега ще включа презентацията. Предполагам, че всичко ще бъде наред. Ще шерна това, което бих искала да видя. Така. Предполагам, че вече всичко е наред. Има ли видимост? Само да попитам. Или има проблем с визуализацията? Ами не, нищо не виждам. И аз нищо не виждам. Добре, изчакайте малко тогава, защото наистина явно нещо... По някаква причина, по някаква причина не мога да включва шерване на екран, което ми изненадва. Роми, стрелката отдолу, която да. Виждаш, да. Където са кръглите бутони, Present Now. След това избери какво да презентваш, Entire Screen. Да, точно това искам да кажа, че всъщност изведнъж се получава, че не мога да направя много странно. В смисъл, не ми позволява да го направя, при условие, че тестът да преди маничко. Трябва да избереш. Трябва, когато отидеш. Да, да, аз го избирам. Аз го избирам. Не, но после пак си Entire Screen на прозорчето. И тогава дава споделя. Добре, сега ще видим дали ще стане. Ето сега се вижда. И може да си пуснеш и камерата, да. Сега се вижда, може да си пуснеш камерата, за да се вижда и презентацията. Да, само секунда, за да видя дали всъщност... Вижда се. Така, сега вижда ли се обаче? Защото аз не виждам. Сега се вижда. Вижда се презентацията. Окей, добре. Но пусни си камерата, ще е по-добре и така. Така. Сега, това, което искам да ви разкажа вече, говорихме за интерактивности, визия в графичните програми и по-скоро за езикът на контекста в приложените графични програми. Ще продължа нататък. Всъщност, идеята за това изследване, както казах преди мъничко, наистина се породи вследствие преподаването на студенти по графичен дизайн
още от, може да се каже, 95-та година, когато действително работата с компютърните програми беше доста тежко, бяха много по-различни. За тези голяма част от слушателите днес въобще може би е непонятно, че е възможно по този елементарен начин да се работи с графични програми. Но ето днес, когато вие работите с Illustrator, Photoshop, InDesign или някои други подобни софтуерни приложения, виждате всъщност колко активно се работи с тях и това всъщност се дължи на един елемент, не само този елемент, а и на много други елементи от дизайна, които създават всъщност улеснеността и възможността да правим всичко по много по-лесен и бърз начин. И така, презентацията ми е съсредоточена върху курсора. Затова казах, че за всички вие, които работите с програмите, това е нещо много елементарно. Да, какво е това курсор? Това е индикатора, който проявява какво да се случва в програмите във всеки един момент. Смисъл с елементите и с редакторите, инструментите, какво да правим с него. Но всъщност, научавайки работата с програмите, никой не се замисля на практика колко много усилия се изискват предварително, за да можем ние да знаем какво да правим с този индикатор или с курсора. И затова съм написала тук, че всъщност индикаторът не е статичен, а е много жив и проявява своят жилов упорит характер при работа с него за всички тези потребители, които не знаят какво да правят всъщност при работа с приложението или програмата. Всъщност казвам го това, защото имам наблюдение в моята работа с студентите, че голяма част от тях започват предварително още в училищните си години да работят с различни програми софтуерни, предимно Photoshop, това е ми любима програма и то е свързано най-вече с това да представят визията си, да обработват недостатъците във външния си вид, най-често това се прави. Не само това, разбира се. Научават се и други програми, но фактически това е едно много повърхностно, откъслечно, отгоре-отгоре ползване на софтуерните приложения, което не смятам, че е доста че добре и препоръчително. За да можем да работим изцяло с софтуера, ние трябва изцяло да го познаваме и неговите форми, прояви, начини, защо, къде и как това се случва. В случая, моето изследване, което тук показвам, не засяга всички икони или тези инструменти, които вие виждате статично и всъщност това не е предмет на нашето изследване, на моето изследване конкретно в случая, а по-скоро се съсредоточавам върху курсора, който е като посочващо устройство. Това е най-често мишката, което е и полето на анализ. Всъщност, както вече ви казах, в прохождането на графичните приложения, курсорът наистина се появяваше статично като една чертичка, в която това и днес съществува, разбира се, в текстовите редактори, където това показването на чертичката всъщност ни указва къде точно трябва да въвеждаме текста. Разбира се, това не е интересно, няма да го засягам и не е включено в това изследване, за което става дума тук. И сега, ето ви примери, които показват, които вие добре познавате, разбира се, какво се случва с нашия индикатор или курсор във всеки един момент. Всъщност, pointer наречено по друг начин. Или ето сега, например, когато работим с векторни пътечки, виждате колко много изображения има на знаци, допиращи се до писалката PENS, което се обработва, разбира се, всеки векторен знак. И кръгчето, чертичката, плюса, минуса, всичко това означава нещо. Тук вече на по-голям формат съм показала тези визуализации, които добавени, когато човек научава да работи буквално съвсем елемент, набързичко как да работи с програмата, се научава, свиква, но никой може би не се замисля, че всичките тези знаци предварително са били обмислени в някакъв план на създателите за интерфейси, на графичния потребителски интерфейс, така че те да звучат хем познато, хем от друга страна, всъщност да водят до някакво случване на действие или нещо, което искаме да извършиме посредством мишката в този случай, използвайки мишката за пойнтера за курсора.
Ето сега още такива знаци, които примерно съм извадила. Отново казвам, разделям аудиторията, която в момента слуша, на две части. Може би половината от вас са тези, които познавате добре всичките тези инструменти, които показвам и начина по който те работят. Но предполагам, че има и слушатели, които досега не са ползвали програмите. Това ми е наблюдението от другите представения, които съм правила, свързани с този символ, този индикатор, курсора, за който в момента говориме, защото действително доста слушатели изнъж се изненадваха за какво говоря и всъщност каква е връзката. А връзката ще видите след малко докъде води и всъщност какво искам да завърша като изводи вследствие от моята презентация. Какви са допълнителните елементи до курсора, примерно при работа с текст, например, работейки, много от вас сте видяли, а тези, които не са работили, никога не са виждали, може би, тези символи, които се появяват като змия, ето тук дъгичка, примерно какво означава ти, когато е с тези черни точки украдено, или по този начин пунктирна линия, вертикална, хоризонтална. Дори в момента, преподавайки отново, изяснявам всеки час, говоря на студентите за това да правим разлика, кога какво се появява и тогава ще правим еди какво си действие. Всички тези неща обаче са хубави, когато ги знаем и освен, че видимо разпознаваме горе-долу за какво става дума, все пак трябва да научим и този език компютърен на проявите на курсора. Какви са другите означаващи елементи все пак от средата? Примерно, ето при прелятия текст, например, какво означават тези дъгички, които свързват колонките. Също така, когато работиме с текстовите рамки, абсолютно всяко квадратче, празно, жълто, синьо, буквички. Имайте предвид, че всичките тези елементи, за които в момента ви разказвам, не съществуваха в първоначалните прояви на програмите, а това, което виждаме тук, всъщност ни улеснява изключително много в представянето и обработката на изображенията. Ето нещо също много интересно и семиотика на цветовете. Хайде, семиотиката се занимава с знаците. Говориме за знаци, в случая квадратчета, празни, запълнени, жълти, всякакви други, за курсора дали е черен, дали е бял. А ето сега в момента една друга проява с цвета. Например, когато рамката е в кафяво, означава едно. Когато рамката е в синьо, означава нещо друго. И по този начин вече също трябва да знаем как да обработваме, кога, къде се намираме, в какъв цвят сме, за да действаме по-нататъка по желаният от нас начин. Ето други примери, които също са много интересни. Тук вече с курсора, допълнителни знаци, те са изключително много. Ако влезем в интернет, ще видите толкова много разнообразие от иконични знаци, които се добавят всъщност до ръчичката или до курсора. Но ето това е нещо много интересно. Работа с перспектива, примерно в Illustrator, където отново цветовете имат своя смисъл. Например, когато се намираме в синьото поле и тук е показано в син цвят, когато сме в оранжевото поле или дясното, имаме и стрелка за това, имаме и цвят. Когато работиме в долната перспектива вече, в долната основа, работиме в зелен цвят и всичко това наистина е направено с цел да се улесни потребителя, които сме всички ние, работейки с програмите, но и трябва да го разпознаваме в този смисъл. Ето сега, например, колко е важно също да знаем и отправната точка, когато работиме с фигури, например, къде се намира тя. Нали, това са някои по-допълнителни елементи, свързани с курсора и проявите, не само курсора, ами и знаците в интерфейс. Например, по какъв начин можем да променяме големината на рамките, с които работиме, стрелкичките за завъртане, отново отправните точки, по които ще направиме промяната. А тук съм засегнала нещо пак свързано с ръчичката и изображението на иконите, които вече са малко по-статични елементи, не точно динамично свързани с това, за което говорим тук. Изключително интересно е, когато се работи и с градиент. При градиента всичките тези триъгълници, квадратчета, кръгчета, запълнени, по-неосветени, по-запълнени, означават нещо. Същото и при завъртането. В момента, в който
приближим курсора или поинтера до стрелката, оказваща ни развитието на градиента, тук се появява различен знак, ситуираш какво правим в момент. Например, дали сме в действие по хоризонтал, в случая правим завъртане и имаме още много-много такива допълнителни знаци, които са включени към този курсор. И така, тук включвам един мисъл на много известен семиотик Умберто Еко, който ни казва, че иконичните знаци са визуални текстове, които не се анализират повече нито в знаци, нито в фигури и които в лицето на иконичните текстове установяват кодове. И по този начин се произвеждат всъщност знаковите функции. И така, започвам да говоря за това, че фактически всеки знак си има строго социално значение и най-важното е да се каже, че за да може един знак да се превърне в такъв, той трябва да бъде проявен по два различни начини, да се прояви в своите две форми. Първо, сетивно възприеманата, което е в конкретната знакова ситуация, и също така идеалната, която е в съзнанието на потребителя. Всъщност, когато говорим за сетивно възприемаема форма, тогава всичко го свързваме с конкретни физически измерения и времено-пространствени координати. Т.е. къде се намираме в момента, как го осъзнаваме действието, елемента към какво се намира и как се проявява. А вече в идеалният, в съзнанието на потребителя, винаги трябва да има единствено план на съдържанието и план на изразяване. От присъстващите тук виждам, че има доста студенти, предполагам, че те са посещавали курсове по семиотика, може би тук повтарям също за тях част от нещата. Би трябвало да им е изяснено добре и да знаят за какво става дума и какви са тези план на съдържание и план на изразяване. Смисълът тук е, че за да можем ние да видим един знак като такъв, трябва наистина да сме го осмислили или една група, от много голяма група от хора, да са достигнали до знанието за това, че това е точно този символ или точно това, което визуализира. И така, всъщност тук се опирам на един семиотик Чарлз Морис, който много виден американски семиотик, един от основателите на теорията за семиотиката, който всъщност така основава всичко свързано с семиотичните, семиозиса и връзките помежду знаците на три основни дисциплини. Всъщност синтактика, семантика и прагматика, които са свързани с езика. Проявите на езика, подреждането на елементите в него. И няма сега в момента да се спирам какво означават тези отделни части, с които се занимава езика, но по-скоро ще ви разкажа, че знаковите системи се разделят на три основни категории или вида. Езиковите системи, които са първичните, с които ние говориме, вторичните, които са с изкуствен характер. Те се разделят на два. С ранг на естествен език и тези без ранг на естествен. Всъщност тук са програмните, информационните и всякакви други езици, които се създават с цел точно да имитират все едно езикова система. Има и такива, които са свързани с езика, но са преобразуващи и спомагателни. Преобразуващите, това са първичните, всяка азбука. Всъщност ние говориме, но за да можем да пресъздадем в текстове, преди мъничко бяха много интересни презентациите на колегите, свързани точно с буквите, първични, това е всяка азбука, преобразуваща знакова система, за която говори колегата, и вторични, които са морзовата вече, брайловата азбука, всеки кодов шифър и много други подобни. Както и спомагателните. Кои са спомагателните? Ами това е параезикът. Примерно, силата, тембърът на гласа, писмения език или почерка. Според почерка, ето темата, която беше преди мъничко, беше свързана с разпознаването и дигитализирането всъщност на почерка на различни хора от миналото, но това е всъщност една спомагателна езикова знакова система. И не езикова, където вече са иконическите, индексалните, символните групи от различните знакови системи. Казвам го това за тези, които наистина не са запознати с езика на семиотиката. И в случая семиозиса, който по принцип е термин, първоначално използван от Чарлз Сандърс Пърс, е за означаване на всяко знакопораждане или знаков процес.
който е динамичен процес. Непрекъснато се създават много такива нови знакови системи, както в момента говори и за този курсор. И всъщност семиози съществува само при наличие на набор от знаци и правила, които заедно ще формират този код, чрез който се осъществява комуникацията. Всъщност може да бъдат словесни, невербални знаци. Казах ги тези неща с цел да изкажа моите основни изводи, свързани с този нов семиозис, който той не е толкова нов, нов доколкото е в края на миналия век и в началото на този, когато започнаха да се развиват и толкова бурно не само интернет, ами по-скоро графичният интерфейс, свързан с всички приложни програми, които ние ползваме активно и вече по-нататък и дигиталните устройства и изобщо мощното развитие на всичко това. Какво представлява всъщност тази система графична? Това е не езикова система според произхода си. Във връзка с това, което казах преди мъничко, е иконично индексна според отношението си към обекта, който означава. Прагматичните аспекти вече се проявяват по различен начин, чрез различни функционалности, различни възможности, супер интерактивност вече имаме в отношението си. И денотативно-конотативната природа на тази система е многопластова, развиваща се и разбира се тук в момента да се замислим докъде ще стигнем в бъдеще и какво още ни чака. Всъщност всичко това е свързано с виртуалната среда, а виртуалната реалност, в която няма да говорим само за този курсор, показан по този начин, а вече за много нови интересни детайли, елементи, включени към тези знакови системи, които са наистина многопластови и развиващи се. Благодаря ви за вниманието. Считам, че ви беше интересно темата, която ви разказах, макар че е малко по-различна и не чак толкова, може би, малко по-теоретично, така да кажа, е това, което разказах пред вас. И това е, което беше за днес. Благодаря ви. И аз благодаря. Ако има въпроси... Ако има въпроси, разбира се, ще се радвам да отговоря. Да, аз съм забравила да си включа камерата, за което се извинявам. Няма нищо. Така или иначе презентацията е фокуса, когато се показва. Само моля сега да спрем шерване. Въпроси, разбира се, да. Разбира се, защото само ако има въпроси, да. Виждам, че има някакъв въпрос тук. Може би. Не мога да погледна нещо. Казвайте, ако имате въпроси, коментари. Ами, в момента не виждам въпроси, да. Така, значи, винаги може да осъществим контакти по-късно с нашите лектори. Ако някой има по-задълбочен интерес към темата и иска нещо допълнително. Сега продължаваме с следващата презентация на доктор Стоян Манчоров, която третира модерните тенденции в уеб дизайна.